Високо в планината, в една далечна земя, живее дядо Коледа. Някои казват, че къщата му изглежда като тази. Други като тази, но всъщност изглежда така. Аз би трябвало да знам най-добре, тъй като живея тук вече много години. Хо-хо-хо! Константин, Стилияна, здравейте! Това съм аз, дядо Коледа. Добре дошли в дома ми, деца. Да не мислите, че съм ви забравил, деца прекрасни. Хо-хо-хо! Ами не съм, разбира се. Напротив, елфите ми разказаха чудесни неща за вас. Колко добри сте били само през изминалата година. Браво, деца! Много се гордея с вас. А всъщност, знаете ли как разбирам дали сте слушали през годината? Тук в Лапландия разполагам с една огромна библиотека. В нея всяко дете по света има специална книга, в която елфите записват добрите и лошите му дела през годината. И ако добрите дела са повече, значи детето е заслужило своя подарък. Но къде е вашата книга? Кажете на елфа малечко да ми донесе голямата им книга. О, ето я и нея. Тук са записани всички значими неща, които сте постигнали през изминалата година. Я да хвърля един поглед. Ама колко сте пораснали само, Константин. Вече си на 3 годинки. Освен това, още се грижат за теб у дома. Браво, дете прекрасно! Гордея се с теб, Стилияна. Ето те и теб. Вече си на 9 години. Знам и друго. Вече си в 3 клас. Продължавайте да растете все така упорити, усмихнати и да правите нещата, които ви носят удоволствие. Елфите ми споделиха за вашите любими занимания и бях много впечатлен, когато ги научих. Константин, разбрах, че най-голямо удоволствие ти доставят тези 3 неща. Първо, да гледаш детски предавания. Също така, да си играеш с колички. И още нещо, да танцуваш неуморно. Браво, дете! Искам специално да те поздравя и за някои твои добри дела и постижения, че си много любознателен. След това, че си много послушен. Не съм забравил и още нещо, че слушаш мама и тати. Но имам и някои препоръки към теб, дете. Моля те, обещай ми следните неща. Да не се караш с сестра си. Второ, да си изяждаш храната, за да пораснеш голям. Освен това, да заспиваш сам в твоето легло. Стилияна, и ти не спирай да се развиваш и да правиш нещата, които обичаш, скъпо дете. Първо, да решаваш задачи. Също така, да рисуваш и оцветяваш. Разбира се, и да разказваш приказки. Не съм забравил и за твоите страхотни постижения. Специално те поздравявам, че си много добра и възпитана. Освен това, че си невероятно послушна. Не съм забравил и още нещо, че се стараеш в училище. Но моля те и ти да ми обещаеш нещо много важно. Да следваш мечтите си. Освен това,
да помагаш на брат си. Също така, да не бъдеш толкова разхвърляна. Скъпи деца, вярвам много във вас, не го забравяйте. Сигурен съм, че ще си вземете бележка за всичко, което ви заръчах, и през следващата година ще зарадвате вашите близки с още повече добри дела. Помнете, че ако сте достатъчно трудолюбиви и отговорни, ще сбъднете всичките си мечти. След малко трябва да ви казвам довиждане, мили деца. Ще отида да помогна на елфите, които в момента приготвят подаръците за децата. Има още малко време до Коледа и тук трябва да работим усилено, за да може всяко едно добро дете да получи своя подарък. Елените изяждат последните си дажби от вълшебна храна, за да имат сили за дългото пътуване, което ни очаква. Те също като мен са изключително развълнувани, защото тази Коледа ще зарадваме повече деца, дори от миналата година. А сега ви казвам довиждане, скъпи деца! Помнете, че цялото ви семейство много ви обича. Весела Коледа! Хо-хо-хо!